мисля, че най-голямото летящо животно някога е Кецалкоатлус, който е имал размах на крилете до 10 метра и би бил висок до 6. Той е тежал около няколко тона. И да, това е било колкото малък самолет. Не казвам, че е малко, но имало нещо по-голямо, по-тежко и по-здраво. А това е именно Хецатоптериксът. Той е имал размах на крилете от 10 до 12 метра и тялото му е било просто по-тежко, по-мускулесто. И да, това е можело да пребори Кецалкоатлуса с лекота, защото Кецалкоатлуса хем е бил по-малък, пък хем тялото му е било по-леко. Но на височина Кецалкоатлус бие, между другото. За да си имате на представа горе-долу колко голям е бил Хецатоптерикса, това надясно, малко по-кафявото е Хецатоптерикс, а онова наляво, което се вижда по-малко, с това зеленото на главата е Кецалкоатлус. И да, както виждате, е доста по-голямо и между другото Кецалкоатлус ми напомня малко на щъркел, а това на чапла, така че да, сравнявам щъркелите и чаплите с тези двете, пък да не говорим колко са огромни. Хецатоптериксът е нещо като по-големия, по-здрав и по-силен чичо на Кецалкоатлус, така че ако някой ми вика Кецалкоатлус е по-силен, да ти припомня ли, че това е било с 2 метра по-голямо като размах на крилете и тялото му е било по-силно от на бодибилдър.